Ние пътуваме по дългия път заедно, като споделяме товара. Предлагаме ви технологията ConnectTrack, за да помага по пътя ви. ConnectTrack е лесна възможност да управлявате вашия автопарк от една точка и да имате незабавен достъп до данните за вашия камион. Вие не винаги знаете какво може да се случи с вашия камион на пътя, но ние знаем. Ние откриваме евентуални повреди, уведомяваме ви, поръчваме необходимите части и организираме ремонта. Вашето пътуване днес и утре сме начертали на карта за вас. Ние ще бъдем до вас с нашите финансови решения, когато купувате камиона си, и с нашите зарядни станции, когато той е на път. Мислите за разширяване на бизнеса си? Ние ще бъдем до вас с нашите гъвкави финансови решения. Нещо повече, ще можете да проектирате автомобила си така, както желаете, според нуждите и изискванията на вашия бизнес. Ford Trucks Care ви предлага услуги от край до край, което ни прави вашия идеален спътник на пътя. Ford Trucks. Споделяме товара.